случи твоя рожден ден, 19 август. Приеми най-искрените и сърдечни пожелания за крепко здраве, дълголетие, безкрайно щастие, много късмет, успехи и благополучие. Нека всеки нов ден започва с усмивка, изпълва сърцето ти с надежда и ти носи нови възможности, красиви моменти и истинска радост. Пожелаваме ти живот, изпълнен с любов, уважение, спокойствие и топлина. Домът ти винаги да бъде място, където цари разбирателство, семейно щастие и уют. Нека съдбата бъде благосклонна към теб и те дарява с много здраве, сили и енергия, за да осъществяваш всичките си мечти и цели. Пожелаваме ти никога да не губиш своята доброта, човечност и чувство за хумор. Нека около теб винаги има исти приятели, верни хора и близки, които да споделят с теб както празничните моменти, така и житейските предизвикателства. Пожелаваме ти всяка изминала година да бъде само стъпка към още по-хубави дни, повече успехи и още повече поводи за гордост. Нека работата ти носи удовлетворение, усилията ти бъдат възнаградени, а всяко начинание завършва с успех. Бъди все така усмихнат, позитивен, щедър и с голямо сърце, защото именно тези качества те правят уважаван и ценен човек. Нека здравето никога не те напуска, късметът винаги бъде на твоя страна, а щастието да бъде постоянен гост в живота ти. Пожелаваме ти още много години, изпълнени с красиви спомени, семейни празници, верни приятели, спокойни дни и незабравими мигове, които да стоплят сърцето ти. И както всеки хубав празник заслужава хубава музика, така и днес специално за теб, Миро, с огромно уважение, приятелски чувства и най-добри пожелания отправяме един специален музикален поздрав с песента "Тежко мина моята младост, докторе". Нека тази песен донесе още повече настроение, усмивки и веселие, да събере всички гости в добро настроение, да се вдигнат на здравици, да се извият хора и празника да остане незабравим за всички присъстващи. Нека чашите бъдат пълни, усмивките искрени, а сърцата изпълнени с радост. Нека този рожден ден бъде началото на една нова и още по-щастлива година в живота ти. Година изпълнена с любов, здраве, благополучие, успехи и сбъднати мечти. Честит рожден ден, Миро! Бъди жив и здрав, щастлив, обичан и благословен. Нека всяка следваща година ти носи още повече поводи за радост, гордост и усмивки. Желаем ти попътен вятър във всяко начинание, неизчерпаема енергия, семейно щастие и много красиви моменти с любимите хора.